Здравейте! Аре, кобилите първо! Ето ни отново след рекламите по Роман Сиенчев TV. В момента се намираме пред един от най-газарските клубове в Пловдив, Хистерия. След малко ще ги бомбардираме с... Пак на море, на море, на море, на море. Пак на море, 13-та екипа на България. Цяла премиера, най-ненормалното реалити, представянето на Пак на море. За 3 дни, аре, в най-газарските клубове в България. Аре, Пловдив, горе, Хистерия, къде сте? Let's go!